Уважаеми дами и господа, с бъдещ просто от време няма да работя с хората, които ми дължат парите, да е по-лесно. Чао. Точка. 8 години, сега подигравки, но се извинявам, а аз мисля международно мозъчно в Нью-Йорка, че българите са стиснати, ама няма ми и номера там. Айде бе, дай там, забрай този случай, една рата, няма. Топка е рата, шка е кола, после бензин, за колко да е? 20 години. Що ли? Ми да спестяват бензина, какво да кажа? Това беше майтап. Та за наследството във Варна, за общо наследство, тяхто мислене, даде 70 години бедност. Тази година станаха 71 години бедност, 2023 година. Спрямо чистотата, хигиената и замърсения въздух, спрямо такса сграда, аз съдно оценя 25 лева. Много хубава тема. За наследство за нашата бедност 70 години спрямо противоречи, че не е вярно. Или къде са уния 70 лева? Защо казах това нещо? Защото един журналист, ако ми даде един микрофон,